Всеразличният път. Jallasai Petko Josta. Черната пантера да си търси сочната вечеря. Тръгнала е черната пантера да си търси сочната вечеря. Не намерила тя сочната вечеря, най-намерила бай Иван звера. Не... What are you doing, Bob? It's 3 a.m. Hey, stop! Stop right there! Всичко свързано. Hello, girl. What's your name? Little baby, aha. Little baby, aha. Little baby, aha. Ало, това е вкъсно. Те сега ще ми кажат, че това е от водка с лимон, защото има и табаско, има и водка, ама не от това. Спия води мери цял живот. Аз... Готвим! И запреквам ръкавите. О, ударих ли те? Много извинявай. Още звънти. Улях се. Сърцебиене получих, аз толкова не съм. Пия си водчицата, обаче ми намаля водчицата вече. Това не може да помогне. Да дойде момчето да ми помогне. Какво е това маслена баня? Не знам какво е маслена баня. Чувала съм за турска. До 5 Реших, че след един месец труд от моя страна заслужавам, поне ако нямам един медал, заслужавам да сипя една чаша, да се почувствам като човек и аз. Водка с отека. Нямам отека, имам само водка. Как ще пиеш водка в кухнята ви, бе? Реших, че след един... Добре, бе. Много съм красива. И пак ли на мен честа да духам? Не, хора, вижте ми. Не искам! Вече не духаме!